Въпросът ми е по повод поведението на господин Тодоров. Бих казал, че цялостното поведение и политика на ГЕРБ е проба, грешка, извинение. И после пак същите грешки и опити за извинения и пак и пак. Такива ситуации, като поведението на господин Тодоров, господин Велчев и ред други, изискват решимост, сила, воля и действие, а не извинение. Благодаря.